Здравейте, приятели, и добре дошли на моя канал Хоби овощарство с Цветан Цветков. Искам да ви покажа как може да използвате на едно дърво от издънка да прикачите друг сорт, за да си имате на дървото няколко сорта с различно зреене. Това е една праскова Red Haven и миналата година тук излезе една шумчица. Тази шумчица я запазих. Тук сложих шрафт и я привързах. И тя за една вегетация стана над метър висока. Но лятото сложих една пъпка от късен сорт, от сорт Хале, който става края на август, началото на септември. И понеже пролетта видях, че се е прихванало, всичко отрязах. Защото нагоре си имам праскова Red Haven и за да стимулирам тази пъпка, която е вече друг сорт, прелязах всичко нагоре. И ето сега вече до края на вегетацията тук трябва да получа друг клон, който ще насоча на подходящо, но когато се подсили, сега е още крехък. И до края на вегетацията трябва да получа второ дърво, втори сорт, за да използвам, да имам края на юли Red Haven, края на август, началото на септември халето. И ето на едно дърво два сорта праскови. Това трябва да се почисти, за да тръгне силна фиданка, защото в момента е започнало да се разделя на 3, което не трябва да е така и това му забавя растежа, но още малко да заякне. Премахвам тези двете, обособявам само едно клонче, давам му направление, както ви бях показал с кабела или с телта, и укрепвам го, и то трябва до края на вегетацията да стане клон с разклонение, с всичко. Даже прасковата зарежда плодни пъпки същата година. Ами към края на лятото може пак да го снимем, да видим какво се е получило. Хубав ден на всички!